Здравейте хора, надявам се, че ви хващам в прекрасно в сряда вечер настроение. Снощи се опитах да дам отговор на един от коментарите, които имаше нашия фен Н. Иванов в някои от предните лайфове, но интернета не беше с мен и всъщност лайфа прекъсна по някое време, така че темата е важна и доста хора бяха проявили интерес, така че ще се опитам за няколко минутки, докато почивам. В момента пиша новия учебник за предстоящо събитие, петия учебник, и докато почивам, докато съм в почивките, буквално за няколко минути ще се опитам да отговоря на този въпрос, защото виждам, че е доста ценен за вас. Пък мога да ви дам малко ноу-хау как всъщност може да скъсите бедствието и буквално да не бедствате по време на работния процес. Както вчера казах, аз супер добре разбирам, защото супер много съм си блъскал и аз главата в този въпрос. Какво питаше Н. Иванов? Той казваше: Крис, как всъщност може да спрем да губим нашето време, когато през деня идват някакви хора при нас, искат оферта, някаките хора са клиентите, с които работим, искат конкретна оферта. И това, което се получава всъщност е, че ние си губим, спираме целият работен процес, губиме нашия фокус и трябва да им обърнем внимание, защото те така или иначе са дошли и искат нещо от нас. Супер дълго време съм го играл и аз това нещо и съм си блъскал главата и съм си чудил аджеба, супер много се бават нещата, защото ако не обърнеш внимание на клиентите, след няколко дни няма откъде да дойде работа. Ако пък оставиш текущата работа, която имаш, и клиентите, които вече си спечелил, съответно се забавят нещата и има недоволни клиенти. Нито така. И съответно, когато си теглиш чертата в края на деня, си блъски главата и ми кажеш: бати, как да си построя процеса, така че наистина да се свършват и двете неща и всички са доволни и ние да не сме се разфокусирали, да не сме си дали цялата енергия в процеса. Помежду другото, ако имате някакви специфични въпроси, някакви въпроси, които са от бранша, някакви неща, в които супер много си блъскате главата и се опитвате да решите сами, задайте ги тук и ще обещавам, че ще правя лайфове специално на такива теми, които ще са полезни за широк спектър от хора в бранша. Съответно, опитвам се, когато знам нещо, когато съм си блъскал супер много главата и ме е боляло много челото, буквално съм открил решение да го споделям и да го пускам натам и съответно да мога да го ползват супер много хора. Истината е, че имаме супер много решения, но няма въпроси, на които да обърнем внимание и съответно да дадем тези решения. Така че задайте смело вашите въпроси, аз ще ги превръщам в лайфове и ще даваме супер много стойност на различни хора. Не знам колегата Иванов дали ни гледа, но това е по неговия въпрос и ако сега не гледа, съответно ще може да види лайфа в записите, в текущото съдържание на нашата страница. Така че ще му е супер полезно и давам няколко тактики, които са супер бързи. В работния процес доста често си казваме: еми ние сега сме малък сервиз, съответно аз и още един човек като собственик или собственици на сервиза се опитваме да обезпечиме целият труд, който има, всичките запитвания, абсолютно всичко, опитваме се да буквално да ставаме експерти в някакви области, които всъщност не са ни се налагали досега да
да правим, ставаме както счетоводителя, така човек, който дава оферти, така човек, който приема клиенти, така човек, който отговаря на запитвания, така човек, който дига телефона и супер, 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 супер много неща. А всъщност в, в конкретика, в първоначалната ни идея, когато сме започвали това начинание, е стояла страстта по това да работим по автомобилите. Тоест, ние сме се запалили оттам и сме казали: ей, супер яко е, бачкаме по тези автомобили, или пък работиме при някой друг, дайте да си отвориме собствен сервиз. Като не смятаме много фактори, и това е един от тях, че реално погледнато се нагърбваме с много работи, от които често дори не разбираме. И се опитваме да решаваме проблеми, които не са в нашата компетенция. Какво се случва в крайна сметка? Ние се разфокусираме от това, което обичаме, от това, заради което всъщност сме тръгнали в това нещо. И си казваме, често си казваме: ами сега ние сме малки, след време нещата, ако потръгнат и пораснеме, ще не имаме още хора и така нататък. Истината е, че всъщност това са оправдания, които няма подходящ момент. Не сме никога, според нас, не сме достатъчно пораснали, и винаги, когато дойде момента за наемане на нови хора, и винаги си казваме: е, не е сега момента, е, ние може да го свършим това и сами, е, ние си дигаме телефона, това не ни тежи, обаче не виждаме в края на деня, че всъщност това е взело целите ни сили, не виждаме, че за утрешния ден to-do листата или листата ни са задачи, какво имам предвид под листа са задачи, и трябва да звъннеме на еди кой си доставчик, трябва да звъннеме на човек, който взима старото масло, трябва да звъннеме на човек, който кара различни материали в сервиза, трябва да звъннеме на еди кой си клиент, трябва да пуснем еди каква си оферта и така нататък. Този to-do лист, прехвърлен за следващия ден, супер, супер, супер много ни разфокусира от работата, и когато теглиме чертата, реално погледнато това, което се случва, е, че ние сме си пръснали фокуса и буквално сме непродуктивни, но реално погледнато ние не можем да го отчетем това нещо и се самозалъгваме. С всеки изминал ден, това, което правим, е, че всъщност залъгваме себе си. Ние се справяме отлично, според нас, с всички текущи задачи, които имаме. Огромният проблем обаче е, че ние всъщност не се справяме. Вместо да обръщаме внимание на текущата работа, която има в сервиза, там където сме добри, където е нашата експертиза, ние се занимаваме с работи, които всъщност са работа за втори човек. И доста често си казваме: еми, ние не сме достатъчно големи за този втори човек, и си бачкаме всичко ние. Време обаче да седнем срещу огледалото и да си кажем: никога няма да сме достатъчно големи, ако мислим така. И истината е, че ако си работим в нашата експертиза, ще има достатъчно финансови средства, с които да наемем втори и трети човек, защото когато ние се занимаваме и с всичките периферни неща покрай... Охо, Ен Иванов се включи, и този лайф е специално отговор на твоя въпрос. След малко ще видя точно какво си написал. Идеята е, че когато ние се занимаваме с всичките периферни неща, които бизнеса изисква, защото реално погледнато супер много хора си мислят, че когато отварят това гаражче, тази работилница, те всъщност са си любителите, които си работят по автомобилите, и те нямат бизнес. Те обаче не осъзнават, че се превръщат супер бързо от хората, които работят по автомобилите, в хората, които вече имат бизнес.
и когато нямат експертиза за, за това как се прави бизнес, е супер лесно да фелнеш в това нещо, като ти ставаш, както казах, първоначално счетоводителя, приемчика, човека, който пуска оферти, човека, който дига телефона, човека, който мете сервиза, човека, който работи по автомобилите и абсолютно, абсолютно, абсолютно всичко, което се изисква, за да се обслужва, за да се обслужва този бизнес. И реално погледнато, тук хората не си правят сметката, хората се опитват да са навсякъде. И ако приемеме, че ние сме в началото един лазер, който реално погледнато, когато светне в една точка, буквално може да ослепи, да ослепи и най-зоркото око, в този процес, в който влизаме, този лазер се разфокусира като една обикновена кружка, която свети навсякъде, огрява в всички краища на стаята, но не стига до най-тъмните ъгли. Най-тъмните ъгли, откъдето често излизат... Някой се разхожда тук зад мен, на съседния балкон. Най-тъмните ъгли, в които всъщност се крият чудовищата, които изяждат и нас, и нашата енергия, и бизнеса в целия му мащаб. Така че, ако просто се спрем, кажем, абе, аджеба, моята експертиза в това да работя по автомобилите и моята работа не е да дигам телефона, да отговарям на оферти, да посрещам клиентите и така нататък. И това супер много ми губи от времето. Защо? Защото аз нямам компетенция. Аз те първа трупам моята компетенция, моята експертиза в тези неща. И реално погледнато не съм много добър, като във всяко ново нещо, което всъщност се захваща. И спираме и просто си казваме си тези неща, виждаме истината в очите, оглеждаме се за някой адекватен човек около нас и нека спрем и тук си зададем въпрос, ако ние си работим в експертизата, т.е. в работата по автомобили, там къде сме добри и се развиваме в това нещо, дали ще има достатъчно пари за втори, за трети, за четвърти, за пети човек, които правят различни неща в бизнеса, които отхвърлят текущите и периферни задачи. Ами, истината е, че отговорът е, че не само, че ще има достатъчно пари, но и ние няма да се занимаваме с неща, които не са в нашата експертиза, защото ние може да сме супер добри по работата с автомобилите. Може в екипа да вкараме човек, който е супер добър в общуването с клиенти, в разговорите по телефоните. Може да вкараме човек, който е супер добър в това да намира части за автомобилите, звъни различни телефони, да прави конкретни оферти към клиентите и така нататък. Това всичко може да е и един човек, който всъщност е приемчик. Той може да прави офертите на клиентите, може да посреща клиентите, може да им дига телефона и всичко, което всъщност ни разфокусира. Така че това, което горещо препоръчвам и давам като конкретна тактика, е да се фокусираме върху нашата експертиза и буквално да се огледаме за някой достатъчно адекватен човек, някой, на който може да имаме доверие, някой, който вече има компетенции в работата с крайния потребител, с крайния клиент и просто да започнем да му предаваме това, което искаме да стига до клиента и така общо взето нещата стават много, много, много по-лесни. Ние може да се съсредоточим върху нашата експертиза, съответно клиентите да са доволни и да стават много по-бързо нещата. И тук вече идва втората конкретна тактика, която мога да дам, а именно винаги всичко, което се прави,
има ли процес, т.е. случва ли се нещо, т.е. звъни телефона, някой иска оферта или идва на място, някой трябва да направи тази оферта, да я даде и клиента да одобри. Това е процес. Има ли процес? Винаги, винаги изграждайте някакви фунии за този процес, т.е. някакви изисквания към хората, които изискват някакви неща от вас. А това ще вкарва супер много хора в фунията и до вас ще достигат само конкретните запитвания, които наистина имат стойност, и това отговаря на друга част от въпроса на Иванов, която питаше как всъщност като спрем, за да дадем тази конкретна оферта и в крайна сметка разберем, че клиента му е твърде скъпо, изгубили сме си времето и така нататък, как да скипнем този процес и как да прескочим всъщност това нещо. Това нещо става с такива фунии, т.е. в края на фунията стигат само хората, които честно да си кажем, да обобщим нещата, в края на фунията стигат само хората, които вече са видяли как работиш, само хората, които наистина са за при теб, а не масово хората, които реално погледнато от 1000 човека, най-вероятно 10 ще са твои клиенти, обаче ти ще си дал на 900 човека оферта и си викаш, ми то няма смисъл. Да, няма смисъл, когато нямаш точно изградени канали, по които вървят хората, които имат изисквания към теб, защото доста често хората имат прекалено високи изисквания, които не са правилно насочени. Тоест не си ти човека, към който тези хора трябва да предявяват тези изисквания. Защо? Защото ти просто нямаш този начин на работа. Тоест те не би трябвало да минават през фунията, ако има такава. Това е второто конкретно нещо, което директно може да се построи, да се използва. Как става това нещо? Това нещо става с няколко много елементарни стъпки и директно отговаря пък на друга част на твоя въпрос. Как всъщност да не си остава цялата работа и да трябва да дълга време за тези оферти, които всъщност накрая не се конвертират в поръчки. Това нещо може да стане много елементарно. Когато дойде клиент на място, всъщност голям въпрос е защо идват клиенти на място. Това показва, че реално погледнато ти не си построил процеса от самото начало. При нас, когато дойде клиент на място, това, което се случва, е, че той идва винаги с конкретен въпрос. Решил е да прескочи телефона, решил е да прескочи социал медията, т.е. Facebook, Instagram, YouTube и така нататък, в който може да зададе въпроси, или пък имейла, и е решил да дойде на место. Само че ние не сме информационен център, в който някой може да отдели от така или иначе за нас скъпия ресурс, който е наречен време, и съответно да обработи в момента, в който самия клиент е решил да си зададе запитването. И това, което се получава при нас, е, че клиента има записване, посреща се от приемчик и съответно си тръгва с визитка. Тоест, отговора на неговия въпрос не е в времето, в който той е дошъл. На визитката има Facebook, на визитката има мейл, на визитката има телефон. Тоест, три канала за контакт, в който всъщност може да си зададе, в които всъщност може да си зададе въпроса, и това да е. И това да е супер лесен процес. Защо? Защото ние ще го видим и ще отговорим, когато на нас ни е удобно. Т.е. когато ние имаме време за отговори на въпросите. Обикновено
Това са букнати интервали, в които виждаме супер много въпроси и отговаряме. Тоест, сядаме и само това правим. Даваме оферти, отговаряме на въпроси и такива неща. Тоест, във времето, в което на нас ни е удобно. И тук, когато дойде клиент и когато иска оферта за конкретна, за конкретна поръчка или за конкретна част или за конкретен ремонт и така нататък, взимат се всички необходими данни, т.е. ВИН номер, нещо друго, ако ти трябва имейл и негов телефон и така нататък, ти си знаеш какъв ти е процеса и това, което правиш е, че продължаваш да си вършиш текущата работа, съответно в буква си някакъв интервал от време, събрал си днеска 3-4 имейла, трябва да дадеш 3-4 оферти, букваш един час, сядаш, вадиш всички части, които ти трябват по конкретния ремонт и директно ги пращаш на имейла. Така, дори да не се конвертират в поръчки, поне знаеш, че ти не си си изгубил времето, което е в работния процес, разфокусирал си и така нататък, ами си си букнал един интервал, който ти е точно за това нещо. Така че, общо взето, това е тактиката, която можеш да използваш ако си сам. Но горещо ти препоръчвам да се оглеждаш за човек, който е супер адекватен и може да влезе в екипа ти като приемчик, човек, който да посреща тези изисквания на бизнеса, който развиваш. Така че, общо взето, така или иначе, рано или късно трябва да наемеш такъв човек, ако искаш да се развиваш. Тоест, ако не искаш да си това малко гаражно сервизче, което всъщност след 30 години, ако съществува, ще е на същото дередже. Моята любима дума – дередже. Така че, общо взето, това са някои конкретни неща, които още отутре можеш да се замислиш как може да влезат в твой бизнес и буквално в бизнесите на всички, които ни гледат. Така че, надявам се, че с това съм бил полезен. Вие пък, ако имате въпроси, задавайте ги, аз тук ще... ти си задал въпроса и тук. Така, да, въпросът гласеше: здравей, Кристо, деве, в твой лайф зададох подобен въпрос, така като сме малък бизнес и всеки час ни е важен и тъй като сме малък бизнес не може да си позволим приемчик. Това е ограничаващото вярване, което ще те дърпа постоянно назад. Тоест, представи си в момента, че ти се движиш по линията на живота на твой бизнес, но се движиш с широко опъната и здраво опъната ръчна спирачка, която постоянно спира развитието на нещата, които правиш. Така че всеки ден ти се движиш с тази ръчна спирачка, която не ти дава да се развиваш. Така че, ако си пребориш това ограничаващо вярване, че си твърде малък, че не можеш да си позволиш приемчик, седни на добрия стар бял лист и просто си сметни колко всъщност много неща те разфокусират от твоята експертиза, от нормалната работа по автомобила и съответно, ако не трябва да ги вършиш тези неща, колко по-продуктивен би бил и колко повече финансов поток би довел към това, което правиш. Така, и не можем да си позволим приемчик и възможността на този етап е да го играем всякакви. Това, което казах, прочел съм ти мисълта. Ами, като го играем всякакви, всъщност сме никакви. Дойде клиент и за оглед оферта, обяснение и след час ни каже: а не, скъпо ми е. За да няма... Винаги има клиенти, които ще отказват оферти. Въпросът е, вашата игра е как може тези клиенти да са каймака, т.е. да сте убрали каймака. Ако имате 100 клиенти,
поне 70% от тях да казват да на офертата, която пращате, и 30% да казват не, поне за този етап, защото ние имаме супер много оферти, които пускаме и конвертираме, но имаме и супер много оферти, които са с моментен статус не, но това са хора, които звънят след няколко месеца, т.е. има буферен период, в който клиентите си осигуряват бюджети за конкретни ремонти, и те звънат след няколко месеца и казват: имаме оферта еди коя си, имаме софтуер, който създава тези оферти, имаме оферта с еди кой си номер, искаме да направим еди кой си точки по нея. Така че общо взето процента на отказани оферти е малко под 10 в момента при нас, така че 10% не 10 оферти. Така че общо взето строете фуниите, които в края си всъщност доцяват само клиентите, които са за вас, защото истината е, че няма как да сме сервиз за абсолютно всички. Тоест, ако си сервиз за всички, обикновено си сервиз за никой. Така че общо взето това, което можеш да правиш, е това нещо. Супер много говориме в събитията за фуни, супер много говориме за това как може реално погледнато да се подобрят тези процеси и да не работите самите вие срещу себе си. Така. Ние сме изгубили един час, в който може да спечелим от работата си и да бъдем полезни на друг. Точно това нещо казвам. Седни на добрия стари бял лист и си разпиши колко време губиш в пускане на оферти, дигане на телефона, посрещане на клиенти, разговори с клиенти, които са дошли просто да те видят, защото не са имали какво да правят. Дъра-дъра-дъра-дъра. Всичко, което такова. И сметни колко пари си загубил. И виж дали тези пари също можеш да ги даваш на човек, който да върши тази работа. Така, как да процедираме в този вариант. Надявам се, че тактиките, които съм дал, ще са ти супер полезни. Радослав казва: най-добрия си, само на теб имам доверие, брат, с каквото мога да... с каквото и да прави с коли. Ради, благодаря. Радвам се, че съм полезен. Така, тук се опитваме да си... Охо, тук имам още един коментар. Ен Иванов, благодаря за отговора. По повод тези въпроси се сещам за нещо, което беше ми казал. Бяхме се заговорили за малкия град и как хората нямат средства за оригинални части. Думите ти ги запомних и много ми помагат за подобен тип дейности. Супер, радвам се, че всъщност съм полезен с нещо. Тогава ми каза следното. Представи си, че в един град има 10 човека. Има 3, дето вечно се пазарят и гледат да минат ефтино. Това е винаги така. Така. Има 3, дето са склонни да сложат оригинални части, но така, само да скроним надолу. Така. Има 3, дето са склонни да сложат оригинални части, но е нужно дълго време, примерно, да ги убедиш. Има и 3, които казват: да, аз искам най-доброто и гаранция. Работи с тези 3 човека. Да, всъщност нашия модел е изграден точно на това нещо. Ние, честно казано, не сме сервиз за всички. Ние не сме сервиз и за повечето хора. Ние всъщност сме сервиз за супер, супер малко хора. Хората, които наистина търсят качествената услуга, хората, които наистина искат автомобилите им да са в топ състояние.